и през годината изведе достопанство и на едно от четвърте места в района. С вас, другарки и другари, лозари и механизатори, труженици, че от утре се захващем и отпочнем тъй наречената пролетна работа. Защото по-старите хора казват, минали три конференциан, можем да отпочнем работа. Разрешете в мое име и от името да ви пожелая, мили хора, на всички, преди всичко здраве, радост и във всеки дом, благодействие на всички ви. Честит празник, мили хора! Приятен обед и веселие! Нива чаша! Нитко давай! Горя! Горя главата, бистро мене! Oh,
това не е хубаво. Ей! Митко, забъдей, забъдей, биби, зър да изкочиш! Да, не може да го стихваш! Чакай, го слушай едно сър, бе! Айде, давай! Вот это.